И това ще е нещо като Starting Channel клип, нещо такова, не съм сигурен точно. И това ще е първият клип, поне гейминг клип, в който се чува моят глас. И да виждате как аз игра в този канал. Съжалявам за качеството на клипа, ако е лошо. Просто първи клип и може да е лошо наистина. Съжалявам, отново повтарям. По-напред ще се поправя всичко, стига да не се отказвам. Аз съм сигурен, че няма да се откажа, защото искам да се забавлявам, да убивам време и ако мога да забавлявам някой друг. Така че, нека започваме с играта. Имам един World, където съм го YouTube. World не е кой знае какво. Развил съм се малко. Така тук една игра на компютъра, между другото, да снимам този клип. Аз искам само да спра играта. Това ми е мишката. Ако чувате, разбира се. Така. Ако ще увелича малко звука на играта, ако е много силен, после пак ще го намаля. Може би ще добавя някаква музика към това как игра. Ако има някакви лаг спайкове, това е защото снимам играта, когато не снимам, не ми лагва. Но просто когато снимам и да, товари се повече. Да. Нека спим и ще ви покажа урода. Главно. Така, имам някакви айрон предмети, там някакъв заделен айрон в този чест, 2 айрон. Брони имам от зомби, главно. Само честплейта имам и едни бутуши направени в този чест. Само честплейта и бутуши са правени. Друго всичко от зомбита, защото, както знаете, на версията на 0.14, 0, горе пише даже, има, когато убиете зомби, той ви пуска, не ви пуска това, което държи в ръката, а самия му гер, броните му. Така. Това ми е фермата. Не съм кой знае колко добър билдър. Просто исках да изглежда някакси по-разхвърляно или нещо такова. Това ми е мината. Всичко, както виждате, правено от такова бяло дърво, бърч още. И каблстоун, защото ходи си, не знам. Поне според мен. Да. Това ми е скина. Теглен е скина, не е лично мой, нали, правен от мен. Сега ще ви покажа, само с въдебълните, ще ви покажа по-хубаво. Options, Third Person View, Difficulty дигнахме така. И така. Това е скина. Не е кой знае какво. Кеф ме. Не знам защо. Кеф ме просто. Ти нещо си се казваше точно скина. Но, да. Така. Лагна ми. Окей. Поправи се. Така. Мисля, че за програмата, с която снимам, но когато снимам, има някакъв лаг в играта. Но по-напред ще го правя. Ако качеството на клипа не е кой знае хубаво, няма. За следващия клип ще е по-хубаво. Така, да кажа повече неща за канала. Този клип няма да е кой знае какво. По-скоро ще обясня какво ще правя като first channel trailer или нещо такова. Да, channel ми е KC, името ми е KC, името ми не произхожда от никъде. Просто иска да изглежда да е някакво такова звучно и да е хубаво. В сравнение с това и хубаво се пише, нали? Лесно се пише, да не е много дълго. И измислих KC, което ме кефи оригинално. Не съм виждал никой човек с такова име. И да, ченела ще качвам повече гейминг, понеже познавам един човек, приятел, френд, който много се занимава с рисуване. Прави банери, емотикони и по-напред може да го накарам да ми нарисува няколко банера и да направя giveaway с ваше име. Нали, ще тегля томбола и който излезе, ще кажа на приятели да направя банер с името. И да. Така, за по-напред смятах да има и на други игри, което да, ще има и на други игри, просто Майнкрафт е една игра, която
кефи ме, харесва ми. И с това правя клипа на нея. Иначе по-напред, да съм си подготвил няколко игри, на които снимам по-напред. Не няколко, ами точно число 4. И така, за хората, които не знаят, гледам постоянно колко време е клипа. За хората, които не знаят, поне аз не мога, когато клипа е повече от 15 минути, не мога го рендърна. Не знам защо, има и други ютубери, които снимат на телефон, т.е. не могат да го рендърнат. Аз снимам го отделно, го качвам от компютъра. От компютъра ми. Мога да снимам и на компютър, обаче компютъра ми не е кой знае колко силен, затова избягвам да снимам на компютър. Също така да спомена. Клипа не може да е по-дълъг от 15 минути. И затова клиповете ще са до 15 минути, така по 12 минути клипове. Той смятам да го направя към 10 минути, в който просто да ви разведа из World-а, кръстен YouTube. Тук няма да читвам, поне да, няма да читвам. Защо? И да ви кажа за YouTube канала ми, който от сега нататък кастира. В YouTube канала ми съм сложил плейлист с песните, които слушам. Знам, че няма да има кой знае колко интерес в първите дни, но няма да се отказвам. Хейтери и каквото и да няма да се откажа от канала си, защото да. Преди имах един ченъл, отказах се, но този няма да се откажа, защото съм сигурен, че искам да забавлявам някой и също време и забавлявам и себе си. Да, намерих спаунър на скелети и може би ще го правя Mob Grinder, не съм сигурен, сега просто нямах време да го направя Mob Grinder. Играх си повече горе с къщата и с намирането на Iron, развиването. Не съм търсил и диаманти. Така, ако се чувам слабо или играта не се чува, аудиото ще се оправи и защо клиповете ще се подобрят по-напред. Просто ще е first клип, на първия клип, който качвам. И може да е лошо качество, лошо аудио, но да. За първи клип не съм сигурен, че е хубав, но по-напред ще се мъча колкото мога. Дори да рендървам клипа 2 часа и да го едитвам 2 часа, ще се помъча да клиповете стават хубави. Защото ако самия клип не е колкото... Главен моят content creation искам да е игри. Ако самата игра не е хубава, какъвто и да е коментарът по играта, повечето хора се спират на играта. Ако самия content creation не е хубав, то тогава коментарът по играта няма да е кой знае колко важен. Поне според мен е така, защото когато гледам някой ютубър, защото аз гледам доста ютубъри, да правят content creation на игра, най-важното е играта. Гледам първо играта и тогава се слушам в самия коментар по играта на ютубър. И за това мисля да обработвам колкото се може повече играта. За сега снимам на 360p, т.е. да. Мога да снимам на 1080, мисля. Но сега ще снимам на 360, да не ми лага много. Да. Още няколко минути спирам клипа. Лайк, subscribe. Знам, че в първите дни няма да има кой знае колко сабскрайбъри или нещо такова. Да гледам за сабскрайбъри или лайкове. Искам да се забавлявам, хора. И да забавлявам, дори да забавлявам един човек, поне да забавлявам един човек и да забавлявам себе си най-вече, да убивам време в нещо. Да. Така. Мисля, че е време да се сбогуваме, за което съжалявам. Но да. Ще има следващ клип и да знаете, мисля да качвам поне по един път на ден. Ако мога, защото ходя на училище. Когато съм втора смяна или първа смяна, не знам. Когато съм втора смяна, ще мога да снимам сутринта. Или когато съм първа смяна, когато се прибера, ще съм изморен, няма да снимам кой знае колко. Но от предишния ден ще съм се подготвил. Събота и неделя 100% ще има видеоклипове.
Така че не се притеснявайте. И значи че ме гледа в момента един човек, надали един човек ще има. Но да, довиждане, приятен ден и общо надето всичко хубаво. Всичко най-хубаво и довиждане. Радвам се, че бях с вас. Аз бях Касте. Довиждане. Лайк, subscribe и така.